Здравейте, братовете по точки. Аз съм Брато и днеска играем Снайпер vs Тихвес. Там нещо. Тейс майки са те, не знам това. Добре, почваме музичката. Чакайте малко да увелича, че не чувам. Това палец ли е? Добре. Аха, ние сме снайперист. Давай. О, един с глава на тиква. Добре сме с глава на тиква. Добре, къде ще играем? Кое ниво? Добре. Започваме. Доколкото разбрах, ние сме снайперист, който целият ни кръци не трябва да стигна до онзи черен бус, който видяхме там. Добре. Тъй. И не успя да го ударя. Що не мога, бе? Разбрах. Искам да го чукна, бе. Абе, дай да го чукна, бе. Първи. Втори. Бивам ги отведнъж, бе. Давай. Къде е третия, бе? Къде е то с барата, бе? Чакайте, хора, да го видя къде. Аха. Добре. Излезе, страхливец. Давай. Аха. В кръка. Йо. Може, бе. 5+. Добре, то присъщ за 6, но... Добре. Ха-ха-ха, загуба. Аха, доколкото разбрах, предишното, това дед го снах, е за такова на играта. За да сме снайперист. А пак той, дед го натиснах сега, е за да сме крадец там. Аха, един с глава на топка. Да shit. Добре. Пак играем на кур. Добре, сега ние сме крадец, трябва да стигнем до този черния бус. Да се справим, let's go! Добре, разбирателно се. Ще побързам и, защото не искам да му оцелят. Гледат ли ма? Не се е привлякал поне внимание. Какво бе? Аха. Не. Значи като го задържим, показва ти. Не направи. Газ! Добре. Ще пуснем газ. Добре. Тиваме така. Газ! Ама не мога. Чек, знам, че искаш да направя, но ама не мога. Не мога, бе, докато сам състои, не мога, бе. Не. Аха, можем да отидем извън бурениците. Окей. Ари цепни бурениците, че... За бурениците. Ето. Ще го направя, много малко. Аха, сега направо мога да изтичам ето там. Газ. Докато не ме гледа. Газ! Fuck my please! Oh yay! Good yo! Very good! 12 175. 12 лева, 175. Добре, всички успяхме. Хубаво. Да съм снайпер. Ей тук с play as sniper, дет пише, и play as thief. Аз съм thief. Добре.
Супер. Окей, ама как да взема? Аха, окей. Имаме ли буренца? Да. Ракетки имаме също. Добре, като свърши ето и бури. Давай. Вижте кой навози. Един там клон никакъв. Арбе. О, снайперите е някакъв тичи. Да. 2 на 2 се копираме. 2 на 2 се копираме. Само този дет ни вози не са стъклос като нас. Стъклосите като нас. Добре, на същото място. Гол! Какво да кажа? Гол, разбира се. Аха, то се ядоса. Не, там. Ама докато ме гледа, ще влезе. Фак! Шит! Защо, како точно бе? Добре, то се целяво, то се не още. То каза ето пъс. Ето мен дет съм умрял и стига. Чакайте. Добре, то се единствения оцелял. Аз ще покажа и защо. Ама съм обесен. Аха, тук са настройките, окей. Къде е този? Загубихме. Нито един не успя. Зивал. Не, защо не можете? Защо сте толкова глупави? Ах, майко. Добре. Не, сам изгинах ти. Сам загинах ти. Той с помощното той за лечение. Така. Ако сега направя още лево, ще имам тречето. Надявай се. Снайпериста е един пичак. Добре, ние сме пичаги тук. Само пичаги. Добре, бе. Добре. Донстон, дори не знам. Аха, там. Блестящото го видяхте, да, там е снайпериста. Отгоре блестящото е там. Добре, това съм аз. Добре, газ. Нямам са плезим. 100 Аха. Very good. Добре. Твъм там. Оная стрелка надолу, дет показва дете полуразчупено. Чоп направиха на един. Добре. Двамата останахме с Ейтос. Аз лагнах да факт. Не трябва да я казвам тук. What? Не ли ударха или не? Shit. Бързо! Газ! 3, 2, 1. Ах, полицайите пристигнаха! Не успях, защо? Много малко време дават те и мръсниците. Много малко време дават мръсниците. До сега. Ужасно много малко време. Нещо както и да. Нещо там. Добре. Мисля, пак да съм такъв нападател в кадичето. Добре. Ще сложим една ракетари за всеки случай. Аз мисля тук малко бренца да си купя. Колко, за колко имам. Ари 5 да си купим. 5 бренца и ако стане 8 левел, вече там ще го разберем. Няма да се присъедините, момчета.
Вижте как парите стърчат отдолу. Ага, снайпериста. О, снайпериста е някакъв. Чака този път, наистина. Някакъв диня му в главата. Диня и такова. Вместо на страни да са чертичките, те са надолу. Добре, къде играем? О, той не го знам. Добре. Еми ще му хвърлим една ракетка. За да не закача. Той. Газ. О, какво обесипи се. Са газ. Добре, са прогаш, ама. Иди. Добре, то сме хвърли. И са. Право са. Са направо. Са е тук. Направо. Добре. Да вземем един елексир. Елексаринио. Добре. Very good. Стига ли хедшот. Медшот. Ще ти хедшота. Вижте ма. Какви неща показваме там долу. Давайте, поне един от вас е. Аха, полицайите пристигат. Ама ним. 10, 9. Този поне близо ли е? 7, 6. Няма 5, 4, 2, 1. Давай. Ей, не успя човека. Шит, залови го. Заловиха го. Шофьорът тръгна без нас. Зиро. О, сериозно ли? Не стига, че много малко време дават. Ай, какви снайперисти са тези? Снайперини? Ама какъв снайперини? Тъкмо си стегих играта и се уча как да я играя всъщност. Да кажа, това какво е? Аха, куршуми. Нека си там куршуми. Той какво е, няма се надя. За заледяването никакви куршуми. Това е за пейни някакво капчи. Сурикени, ще си, нямам се надя, какво става тука. Какво става тука е? Аре, нека. Сложихме ли го? Еми, very good. Кога да кажа? Еми, сме снайперисти. Чакам мишените. Номер 1 съм. Добре. Значи хвърлят и ракетки, а? Виж. О, хора, тук е много трудно. Игра за много е трудно да се снайпериш тук. Точно тук ли са панове? Аре, ста така. Джиджи! Давай, излизай, другия къде? Другия, 5-я, 8-я, 9-я, аха. Джиджи! Аха. Айди! Къде са ония чантчика? Аха, господин чанта. Ами... Very good, bro. Very good. Може той! Може! Всичко може! Добре, шестица. Може той бачколото, може. Добре. Ей, Зирота. Добре, мисля, последна игра да направим и това ще е за епизодчето. Какво се прави? Добре, особено много не му зарада, тъй че се взема леден куршуми, едничко искам да ида. Ще ги сменя с 3 гол. Искам да замедя един и след това да го гръмна да е. Ама най-последния ще го убия, защото той е най-труден. Винаги последния е труден. Затова ще си пестя куршумите. Аз си ги пестя. Ще хача в дука. Айде. Давай, още двама. Почваме. Какво има тук? Какво имаш тук? Някакво около, някакъв меч майче имаш. Аха, на същото място, окей. Тук хора много трудно се забелязват хората и...
Аре, стани 15. Добре. Абе, след да пожда от капка пей чао.